Пуснах ми, изтърва ми телефона, нищо му няма, за сега добре. Тоест не са, спря да са хили. Ако беше ми чупил телефона, това е Sony Xperia Z3. Направо му чупя главата. Влиза в водата. Добре, за да гащи Z3, ама е Sony е едно. Изкараха шестицата iPhone в стария мол в Стара Загора. О, бейби! Много тъп, разбираш ли? Бейби! Айде още един беливър. Така, от уния, дето много са кефе. Куче! Не, списал. Хектор! Тор. Ето го. Иля така. Чай, че се изморих. Трябва да взема баскетболната топка да се покаже колко съм мощен. Ту пак долу. Чакай да им покажа. Не искам да им покажа. Защото няма. Кой няма? Това какво е, очи? Това какво е? Но много се вижда, виждате ли? Виж какво се вижда само. Човек трябва да снимаш и да виж светли. Не знам, виж ей тъй. Не ми бада телефона. Ти да видиш. Чай да им покажа в уния мускул. Мускул, поне да им покажа. Къде е мускула? Поне това имам. Дай, чисто покажи това, аз моя. Как ще си покажа хуя тук? Не бе. О, чакай. Хубип! Дай. Клеща. Клеща само. Ай ти коси. Чакай малко, чакай. Аз ще се покажа. Бицепс. Я покажи бицепс. Може си. Бицепс. Къв хуй го няма? Червен, това дед го би баба му. Това се отрасках сега. Да. Снимай му как ще се опитам да скача догоре. Снимайте, това е много трудно. И направо се наплю. Йо, газа си. Той се наплю. Да паниш, вика. Не можа да го направи. Излагача за Мирослав Стойков. Куче, иска да тахафи, куче. Иска. В горкото кученце. Куче. Дай телефон, дай. Сега си гоня хората. Снимай ме какви. Ще го покажа на бабути. Бончо. Гледай как натиска, разбираш. Тоест на 65, виж как натиска. Виж е като ге. Като ге. Пип! Единица. Витре, братчетка ти. Аба да Е там. Как ти? И тя взела този мрощен пинчер, разбираш ли. Това е чисто кръвен питбул, може го разберете по тази черта също. Обратна захапка. Много яко, нали? Така. Дай котката. Тръгна да я търси, ма тя избега. Той ще се търси там. Това ще е много смешно. Айде още един. Колата се движи! Излезна наскоро от той затвора. Више. Що ми казваш името сега? Полицайите пак ще дойдат тук да ме видят. Бойко, че влезна там, дето не трябваше да влиза никой. Ма направо беливър. Више. I'm the swagger. Мощен. И аз искам I'm да съм. swagger. Съд аз го поставя, баба ще го види. Дръж малко, аз скачакам. Та, баба. Само с баба му ще го плаша. Помниш ли баба ти дета голише така с стола? С писалката. Више. Светла нарочно ли ми става? Пишка. Това пишката гони тебе. Више ми пишката с табло. Ей, пип! Да. Кажи го. Бомбомбо. Вижте, Супра! Не снимай. Супра! Ще падна човек! Тя са е бъд! Тя е, какво се е бил? Пада ме!
Снимай много граматик. А се пак ще шензаци. До Еверест. Света пъсъл там да ни падне паметника. Че телефонът ти у мен. И трябва да искаш да ти скоча. Не. Артион. Може да правите с лял друг. Много се изгорих. Качих Еверест. Ти колко каче? Тихо качи. Аз колко качих ли? Кила е. Аз качих килата, бейби. Не, аз качих Еверест. Има хубави неща. Дето ще ги правим вечерта. Аз съм мускал. Махчиримата. Ай, върна Люка. Спирай видеото. Ще правим второ. вечерта. Сега Ще се отиваме на насла и Люки. ще се наеба. Със светло, да. Отиваме тук на Люки, Муки, Цунки, Гунки. Ще се стил обувки пак. Оп. Защото днес са много късани. Много късани. Виж, Чико. Сега. Носиш ли си трито? Кое? Но трето. Да. Виж си пишка. Не си го нося обаче вкъщи. Айфона обаче остана в града. Много А глупо. пък е стройката. Много глупо се говорим, паше като бас, само глупо се говорят. Има ли коментари в другите? Не знам, май не. Много тъпи ни коментират да кажат много хубаво видео, брат. Разбираш, да не пишете. Не разбираш ли? Не разбираш, това съм мой лав. Моя лаф е. И мое Пишка. Нека да си кажеш лафа и да видим на кой е по-готин. О май гър, разбираш ли? Омага, разбираш ли? Ще потребявам. Да, снимай Аладин! Снимам тая девка. Виж, снимай ме. Говоря на английски. What the fuck? What the fuck? What the hell? Куче. Виж? What the hell? Няма, виж. What the hell? Айде да правим рекламата на Хел. Да, на хел. Давай. Чакай, обаче, аз съм уния с хавлията. Елате насам, че слънцето много пречи. Тук тръжка ми. Гледай тук. Пенис, менис, Хората ще не се подиграят толкова просто. Сега светиш към това слънце, към себе си много си грозен и ставаш. Ти не обичаш камерата или камерата? Да рекламираме Shoulders. Аз ще го рекламирам. Какво е шоуди? Чакай. Head and Shoulder. Това е само за косичка с мазано бем. Така. Ето. Чакай да дръпна. Ето вижте каква коса. Това е мека. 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 Сменяме на друга реклама. Мека, хартийка. Забърсани на дупи. За всеки тип коса. Чакай малко. Head and Shoulders. Покорем. Аз съм масажист. Мека ли му колите? Това е Head and Shoulders. Шовърс. Head and Shoulders. А сега ще почваме. Ето го Кола, виж, раза. гумите се въчат. А сега трябва светло да падне. Сега светло. Почваме секса. Сега го почваме. Сега хора има. Не, бъзкам са. Ние не сме тук някакви гейчи, да? Ако ти не ще се мисли за такъв. Да се обръщам. Ние обърни се да може да такова да седна и аз светло. Гледай, Дай, тук е телефона! Аз се скри.